Правото на гражданите да участват в обществени дела е основно демократично право, общо за всички страни членки на Съвета на Европа. Всеки гражданин трябва да е добре запознат със своите права и задължения и да бъде ангажиран в обществените процеси. Механизмите на вземане на решения, внасяне на предложения в постоянните комисии, заседания на Общинския съвет и изпълнението им от кметската администрация. Ролята на областния управител и изпълнението на държавната политика на местно и регионално ниво е тема, която всеки гражданин трябва добре да познава. Територията на България е разделена на 28 области и 265 общини. Според характера на дейността, която извършват, административните звена в областна администрация са обособени в обща и специализирана администрация. Предвид на функциите на областна администрация, тя е структурирана по следния начин, между другото, както всички останали администрации в страната. Има така наречената обща администрация и така наречената специализирана администрация. Правилата са заложени в устройствения правилник. Значи всяка администрация притежава такъв правилник, който следва да гарантира законно изпълнение на длъжностите, на функциите, на задачите, да разпредели функционалните зависимости. В общата администрация са юридическите отдели, са архивната дейност, са финансово-счетоводните отдели или дейностите, които се извършват по този повод, както и според решения на съответните областни управители, структурите по отбранително-мобилизационна подготовка. Специализираната администрация има няколко основни функции. Първата, не зная дали е най-важната, но една от важните, това е дейностите, свързани с държавната собственост. Държавната собственост по закон е разпределена по различните институции, като областният управител има една от основните да контролира използването на държавната собственост, за да издава съответните документи, актове за държавна собственост и да извършва определени разпоредителни или управленски действия във връзка с задачите, които се поставят. Другата важна задача в специализираната администрация, това е така нареченото регионално звено. Звено за регионално развитие. В това звено, в нашата администрация във Варна, мога да кажа, че са ситуирани доста важни функции и задачи. Това са всички дейности по Закона за устройство на териториите. Тук се има предвид, когато хората желаят да провеждат различни мероприятия по строителство, по провеждане на пътища, по различни други мероприятия, в този смисъл това звено е много важно. Друга важна дейност в това звено е свързано с така нареченото изработване на стратегически документи. Всяка администрация в тази държава има задължение да изработва стратегически документи. Регионалните отдели обикновено се занимават с това. И тъй като териториалният обхват на областна администрация е върху 12 общини, има съответните задачи да събира информацията от всички общини, да ги обобщава и да създава стратегическите планове за действие на съответната област. Но друго важно действие, което бих искал да спомена, че всички граждани, когато си подадат жалбите, сигналите, оплакванията или някакви други възможности, които им предоставя закона, материалите им отиват в този отдел. В този отдел работят специалисти, които имат възможност и компетентност да извършват необходимите проверки, за да може всъщност да се осъществи обратната връзка с гражданите. Правилата, по които работи областна администрация, са изписани в така наречения устройствен правилник. Това е основният нормативен документ. Областна администрация функционира, както казах в началото, в две различни звена, специализирана и обща администрация и така наречения политически кабинет. В политическия кабинет влизат областния управител и двамата заместник областни управители. В случая за Варна са двама, в други някъде има повече. Ние се назначаваме с решение на Министерски съвет, с министър-председател и всъщност той е представител на изпълнителната власт. Той представлява изпълнителната власт навсякъде. Задачата на така наречения политически кабинет, бих казал, е също една от важните, защото трябва да тези хора, които изпълняват тези функции, няма значение, че аз съм част от това в момента, те имат задача да правят стратегии, да съставят планове, как да се изпълняват по-добре решенията, да осъществят връзки с другите власти. Областният управител е представител на изпълнителната власт на териториално ниво. Изпълнителната власт се има предвид Министерски съвет
където всички задачи, които има Министерски съвет възлага, минават през областния управител и те стигат до тези нива, които ние имаме компетентност да достигаме. Или по един прост начин казано, на регионално ниво областния управител представлява политиката на държавата. И е свързващо звено между всички агенции, структури, регионални звена и общини. И да не кажа, че и хората, гражданите, които всъщност са на територията на тази област. Областният управител е представител на правителството и държавната власт. Той провежда политиката на кабинета в поверената му територия. Назначава се от Министерския съвет, като не е мандатен орган. Може да бъде сменен във всеки един момент. Областният управител е едноличен орган на изпълнителната власт в областта, който осъществява държавното управление по места и осигурява съответствие между националните и местните интереси при провеждане на регионалната политика. В Министерски съвет се вземат решения стратегически, вземат се решения административни актове, които областният управител следва да изпълнява. Но основната функция е да представлява политиката на държавата на регионално звено. Значи всичко, което се случва в държавата, като Министерски съвет, като решения, следва да преминат през областния управител и той да ги сведе до знание на всички граждани, които естествено не са ги чули, не са разбрали или имат нужда да им се помогне за нещо. На територията на Варненска област има 12 общини, като водещата и най-голямата е община Варна, естествено. Областната администрация се ръководи и представлява от областният управител. При осъществяване на своята дейност областният управител се подпомага от заместник областни управители и от областна администрация. Заместник областните управители се назначават от министър-председателя. Областният управител взаимодейства с органите на местното самоуправление на територията на областта, с органите на изпълнителната власт и с други институции, не включени в системата на изпълнителната власт. Областният управител представя на министъра на държавната администрация и административната реформа ежегоден доклад за състоянието на областната администрация, в който се включва и информация за състоянието на общинската администрация в общините на територията на областта. Правомощията на областния управител са: да провежда държавната политика в областта, координира работата на органите на изпълнителната власт и на техните администрации на територията на областта и взаимодействието им с местната власт, осигурява съответствие между националните и местни интереси, организира разработването и изпълнението на областни планове, стратегии и програми за регионално развитие, осъществява взаимодействие с органите на местно самоуправление и местната администрация, отговаря за опазването и защитата на държавната собственост на територията на областта. Областният управител осъществява административен контрол, като следи за законосъобразността на актове на органите на местното самоуправление, общински съвет и местната администрация, кметовете. В закона ясно е разписано, че областният управител извършва контрол по законосъобразност. По друг начин казано, всички актове на кметовете, било то заповеди, било то каквито и да е други административни актове, както и на общинските съвети, преминават през контрол през областния управител. Преди малко ви споменах за отдела за административен контрол. В този отдел се осъществява това нещо. Общинските администрации функционират последния начин. Има кмет, който е избран, и общински съвети. Общинските съвети и актовете на кмета минават през областния управител задължително в един период на обжалване, в който законът е дал право да го обжалва областния управител, ако счете, че има незаконосъобразни действия. В този смисъл ще кажа, че сега да не казвам конкретни цифри, но областният управител се явява в определени моменти коректив на решенията. Законен. Законът изрично е дал правомощията да се оспорват или обжалват всички актове на общинските съвети, които за областния управител счете за незаконосъобразни. Упражнява контрол по законосъобразността на актовете и действията на органите на местното самоуправление и местната администрация, като той може да върне незаконосъобразните актове за ново обсъждане в Общинския съвет или да ги оспори пред съответния административен съд. Може да отменя незаконосъобразни актове на кметове и общини, освен ако в закон е предвидено друго, в 14-дневен срок от получаването или от съзирането му. Община Варна е единствената в България, в чието правилник за работа на Общинския съвет е залегнал, че младежи могат да бъдат делегати и да участват с право на съвещателен глас в решенията на комисиите, по идея на Регионалния младежки съвет и със съдействието на тогавашния председател на Общинския съвет Борислав Гоцанов.
За да могат да участват пълноценно в процеса на вземане на решения на местно и регионално ниво, младите хора трябва добре да познават структурата и механизмите на извеждането на решения. Аз спомням периодът около 2007 година, когато аз имах постоянни срещи с членовете на регионалният младежки съвет, а то обединяваше всички политически партии, младежките им представители. И тогава направихме така, че да има младежки общински съветници и то с право на съвещателен глас. Общината е основната административно-териториална единица, в която се осъществява местното самоуправление. Орган на местната власт, това е кмета на общината като едноличен орган, и Общинския съвет, колективния орган на управление. Общината като такава единица може да се състои от различни по-малки структурни единици. В конкретния случай, ако говорим за община Варна, в нейната структура влизат 5 административни района и 5 населени места, 5 кметства. Административните райони са създадени с Закона за териториалното деление на София и големите градове през 1995 година. А през 2000-та година към територията на община Варна се присъедини последното населено място, кметство Константиново. Общината е основната административно-териториална единица, в която се осъществява местното самоуправление. Органите на местното самоуправление са кмет и общински съвет, а техният мандат е 4 години. Изборният процес в държавата е така регулиран, че когато едната власт в държавата, без значение коя е тя, е в една малко по-слаба позиция, в смисъл предстои изтичане на мандат, провеждане на нови избори, другите власти в държавата следва да са стабилни, т.е. те да са в един активен период на дейност. В тази връзка особеностите на местните избори, първо можем да ги определим, че са с 4 годишна цикличност. Т.е. на всеки 4 години ние провеждаме избори за органи на местната власт, а именно за кмет на община, както и за общински съвет. Важно е да се знае всъщност, че това са два различни вида органи, т.е. кмета се занимава с изпълнителната дейност в общината, докато Общинския съвет е така наречения законодателен орган в една община. Той приема различните наредби, правилници, както и решения, които са от едно малко по-широко значение, а именно касаят всички живеещи на територията на съответната община граждани. Избираме кмет на община, избираме кмет на район, там където имаме населени места, които имат право да излъчват свои органи, избираме и кметове на кметства, както са при нас кметовете на Тополи, на Звездица, на Каменар, на Константиново. Избираме Общински съвет, както стана ясно, това е един изключително важен орган. Това е органът ни на местно самоуправление, който се състои от 51 члена съгласно закона. Територията на общината е територията на включените в нея едно или повече населени места, кметства и райони за градовете Варна, Пловдив и София. Общината се състои от Общински съвет, избран пропорционално за 4 години, кмет на община, избран мажоритарно за 4 години, кметове на райони за градовете София, Пловдив и Варна, избрани мажоритарно за 4 години, кметове на кметства за населени места с над 250 души, избрани мажоритарно за 4 години, кметски наместници за населени места с под 250 души, избрани от Общинския съвет. Органите на местната власт, кмет и Общински съвет се избират пряко от населението. Според сега действащото законодателство, това е 4 годишен мандат на избор. А кметовете на райони и на населени места също се избират пряко от населението. За кметовете на райони това ще се случи на тези избори през тази година, предстоящите местни избори, а назад във времето те са били по различен начин избирани или от населението пряко, или от Общинския съвет. Населението на общината се състои от всички граждани, които имат постоянен адрес на територията им. Гражданите участват в управлението на общината чрез избираните от тях органи – кмет и Общински съвет, организиране на референдум или общо събрание на населението,
Органите на местно самоуправление отговарят за общинското имущество, общинските предприятия, общинските финанси, данъци и такси, общинска администрация, устройството и развитието на територията на общината и на населените места в нея, образованието, здравеопазването, културата, социалните услуги, благоустройството и комуналните дейности, опазването на околната среда и рационалното използване на природните ресурси, поддържането и опазването на културни, исторически и архитектурни паметници, развитието на спорта, отдиха и туризма. Какво означава младежка дейност, как може да бъде финансирана тя, по какъв начин трябва да се стимулират младите хора, за да участват в разнообразни дейности. Дирекция образование и младежки дейности е дирекцията с един от най-големите бюджети в общината. Около 86 милиона управляваме, което означава, че отговорността в дейността е твърде голяма. Моите функции като директор са на първо място да координирам и контролирам дейността в трите отдела, които ръководя. Това е образованието, като един отдел, който на практика заема най-голям бюджет. Около 1/3 от бюджета на общината е в сферата на образованието, младежките дейности. Втория отдел и третия отдел е финансов отдел, тъй като сами разбирате, че тази голяма сума без специалисти няма как да се управлява. Така че моята основна функция е това да съвместявам, освен всичко останало, дейността между трите отдела, защото таргет групата на практика е една. По закона за младежта всички лица между 15 и 29 години на практика са причислени към младежката възраст, а учениците за групата между 15 и 19 това са представители на учениците, а след това вече са студентите и другите, които са извън висшите училища. Така че наистина дейността е много всеобхватна, много отговорна и понякога много трудно се съчетава целесъобразност и законосъобразност. Колкото и да му се иска на човек понякога нещо да направи, ако няма как да го направи по административните правила, е трудно да се случи. Въпреки желанието, въпреки, да кажем, определената целесъобразност. И това е разковничето човек да може да управлява на практика такава голяма дейност. Мисията, която изпълнява дирекцията образование и младежки дейности, ръководи и координира инициативите на млади хора и да създава нови идеи. Младежките дейности имат около 900 хиляди бюджет, който е по-голям с около 500 хиляди от миналата година. Акцентирахме тази година на сумата за проектите в младежките дейности. Младежка дейност се разбира всичко, което е в сферата на образованието, формално и неформално, култура, социални дейности, спорт, граждански сектор. Така че младежката дейност е много всеобхватно понятие и точно там е разковничето да търсим подобряване на тази дейност. Отношение към младите хора трябва да има във всяка една специализирана дирекция, в зависимост от възрастта, направлението и нуждите, в което се намират младите хора. Защото, примерно, студентите имат едни интереси, неправителственият сектор имат други, учениците имат други. И всичко това ние трябва като община да го съчетаваме и да създаваме една добра среда за всички направления, за всички възрастови групи младежи. И аз мисля, че подобрението в работата на дирекцията и на отдела младежки дейности трябва да бъде в търсене на формите на сътрудничество и комуникация с студентите. Това са 45 хиляди студенти в град Варна. Това е една много определяща част от нашия град. Освен това, всичко, което се плаща от студентите в този град, разходите, които те правят, са в рамките на големината на бюджета на общината. Което означава, да, имаме проучване, Варна университетски град, учениците също са много. Те са около 40 хиляди във Варна. Така че те са също, знаете, тинейджерите са в такава възраст, че имат много разностранни интереси. И точно тук е мястото на общината във всички области, не само в образованието, казвам спорт, социални дейности, култура, да ги привличаме още от малки, да се чувстват съпричастни към общината и същевременно пълноценно да създаваме възможност да се изявяват в свободното време, за да
сведем до минимум тези отрицателни неща, които се получават сред младежите. Тоест превенцията да бъде основно чрез дейности и активности, които да увличат младите хора, но да бъде по техен интерес и по техен вкус. Постоянното разработване на съвместни дейности с неправителствени организации, институции и младежки обединения стимулират младите хора да бъдат част от развитието на град Варна. Другата част това е доброволчеството. Там Варна има много сериозни постижения. Знаете, че имаме наредба за доброволчеството. Ние сме единствената община, която финансира, макар и малко, но финансира доброволческата дейност. Даваме сертификати, които им служат пък после за навънка, за чужбина, когато ходят и се включат в различни доброволни акции. Така че, но и тук мисля, че трябва да продължаваме да усъвършенстваме всичко, което е направено, ние да го надграждаме и съответно да се търсят нови форми и разширяване на базата. Вие знаете, че във Варна има изграден младежки форум за партньорство с местната власт. Той е създаден 2005 година във връзка с хартата за участието на младите хора в живота на общините и регионите. Работил е с затихващи и увеличаващи се функции, доколкото съм наясно назад във времето, през 2011 година е възобновен, защото е създаден 2005, работил е едно известно време, после имало някакъв отлив от дейността. Има договор между кмета и споразумение между кмета и Консултативния младежки съвет, който е излъчен от въпросния младежки форум за партньорство с местната власт. Това е едната част. Другата част е, когато работим бюджета, отдел младежки дейности събира от всички младежки и неправителствени организации предложения за включване в бюджет за новата бюджетна година. Орган на изпълнителната власт в общината е кметът на общината. Органи на изпълнителната власт в района и кметството са съответно кметът на района и кметът на кметството. Дейността на кметът на общината, кметът на района и кметът на кметството се подпомага от общинската администрация. Общинската администрация се структурира в дирекции, отдели или сектори. Органите на управление естествено няма как сами по себе си да изпълняват функциите си. Те се подпомагат от общинска администрация. Общинската администрация е структурирана съгласно действащото законодателство. Основните нормативни актове, които определят администрацията, това са Закона за администрацията, класификатора на длъжностите в администрацията и наредбата за неговото приложение. Общинската администрация като структура и численост се приема с решение на Общинския съвет по предложение на кмета на общината. Тя бива два вида – специализирана и обща администрация. Специализираната администрация на практика представлява един огледален образ на правомощията на кмета, т.е. тя подпомага кмета в изпълнението на неговите правомощия. А общата администрация подпомага звената на специализираната администрация. Конкретно в община Варна администрацията е структурирана в дирекции, 9 дирекции обща администрация и 11 дирекции специализирана администрация. Секретарят на общината организира дейността на общинската администрация. Секретаря на общината на практика съгласно разпоредбите също на Закона за местното самоуправление и местната администрация ръководи административната дейност в общината, т.е. той отговаря за функционирането на самата администрация. Също така по-конкретно наблюдава звената, които водят регистрите на населението, наблюдава звената, които извършват административни услуги и всичко свързано с административните услуги от тяхното разработване до осъществяване на сроков контрол по изпълнението им. Също така отговаря за общинския архив, съхранението на всички архивни единици, които се формират в общината, правилното им съхранение, запазване, класифициране и така нататък. В общината са разработени различни канали, по които гражданите могат да подават сигнали по въпроси, които ги вълнуват.
и през секретаря трябва да проследи първо реакцията на общинската администрация на тези сигнали и съответно обратната връзка, т.е. тази реакция да достигне по някакъв начин до гражданина, който е подал сигнал. Секретаря на общината, съгласно класификатора на длъжностите, следва да бъде назначен по закона за държавния служител, т.е. по служебно правоотношение. Или в случая става въпрос за проведен конкурс за избор, или има още една възможност, която дава държавния служител за мобилност на държавните служители. Основните функции на кмета са да ръководи изпълнителната дейност на общината, да ръководи цялата общинска администрация, отговаря за опазването на обществения ред, да организира изпълнението на общинския бюджет, изпълнява решенията на общинския съвет и изготвя отчет за изпълнението им 2 пъти годишно. Възлага изпълнението на свои функции на кметове, на кметства и районите. Участва в заседанията на Общинския съвет с право на съвещателен глас. Кметовете на районите и кметствата също имат право на съвещателен глас при решения, касаещи дейността им. Със закона на териториалното деление на Столичната община и големите градове се урежда териториалното деление на Столичната община и градовете в България с население над 300 000 души. По смисъла на този закон градовете с население над 300 000 души са Пловдив и Варна. Функциите на един районен кмет ги създават гражданите, които са под негово управление, а и самия той каквото припознае, без, разбира се, по никакъв начин да не превишава своите правомощия. Най-общо казано, районният кмет е шеф, така да се каже, на администрация, която е длъжна да обслужва най-вече административно гражданите на определен район. Както знаем, районно деление в нашата страна има само в 3 големи града, в София, Пловдив и във Варна. Издаване на скици, удостоверения, регистриране на домашен любимец, актове за смърт, удостоверения за наследници и така нататък. Успоредно с това, районният кмет, разбира се, поне моето впечатление и моето виждане такова от вече почти цял мандат като районен кмет на район Владислав Варненчик е, че трябва да изпълнява политиката на общината. Тоест няма как кмета на общината и кмета на района са различни визии за това какво се случва в района. Имали сме такива случаи, от това са страдали само гражданите, които живеят в района. Ние в момента може да се похвалим, че имаме доста добро взаимодействие, коопериране с голямата община и то се вижда, промяната в района за 4 години е доста видна. На външен вид, инфраструктурно и така нататък. Те дни са различни, защото различните сезони, например, има доста различни задачи. Лятото приоритет е изкосяването на тревните площи, поливането им, чистотата, ремонтите, които се правят в района, се правят предимно през пролетния и летния сезон. Трябва непрекъснат контрол върху строителните фирми, за да бъдат качествени ремонтите, защото в крайна сметка една от функциите на районния кмет е, че той подписва за качеството на извършен ремонт в неговия район. И едва тогава фирмата може да се получи парите в общината. По принцип при мен има обявен приемен ден, който е четвъртък от 10, но никога не сме върнали наш съгражданин. Една работа като няма да става, да не се опитваш да обясняваш на хората, че ще стане, просто да кажеш чистосърдечно, че не може да стане. Защото съзнанието на празни илюзии е много грозно нещо в управляващите. И второто е да не виждат в тебе кмета, да виждат човека. Функциите на кмета на общината и Общинския съвет са точно разписани в основния закон, все пак по който работим, Закона за местното самоуправление и местната администрация. Без да преповтарям точните разпоредби на закона, в най-общи рамки бих искала да кажа основните сфери, в които се разпростира дейността, а те са почти всички от нашия живот. То няма как да бъде по друг начин. Основните
Основните сфери, това разбира се са общинската собственост, управлението и разпореждането с общинска собственост и с общинските финанси. Всяка година се формира общински бюджет, който се приема с решение на Общинския съвет в неговата приходна и разходна част и който кмета изпълнява след това в рамките на календарната година. Друга сфера, изключително важна също, е устройственото планиране, т.е. местната власт определя посоката, политиката, по която да се развива градоустройствено града. Други също дейности, върху които се разпростира местната власт, това е туризма, спорта, младежки дейности и така нататък. Общинския съвет се състои от избраните общински съветници. Той се ръководи от председател на съвета, който организира и ръководи неговата дейност. Общинския съвет избира от своя състав постоянни и временни комисии, приема правилник за структурата и дейността си. Въпреки че оперативната работа се извършва в комисиите, решенията на Общинския съвет се вземат колективно на заседание на Общинския съвет. Ако има някъде някакви проблеми, съответно съветниците, които контактуват с гражданите, научават за тези проблеми, поставят ги в съответната комисия за разглеждане, където там участват и експерти, не само съветници, след което тези проблеми се вкарват на сесия за разглеждане и се взема окончателното решение на сесия, като решението, което е със силата на закон, е решението, което се взема на сесия. Така че, пак казвам, това е функция на местното самоуправление като цяло за децентрализация въобще на управлението на държавата и как по-правилно и по-точно и по-прозрачно да се изпълняват функциите на администрацията и реално местният парламент е органа, който следи за изпълнението на съответните решения от администрацията на кмета. Общинската администрация, кмета по-скоро и Общинския съвет като два органа на местната власт, съгласно Закона за местното самоуправление и местната администрация, осъществяват взаимен контрол върху актовете, които издават. Тоест, така както кмета може да оспори решение на Общинския съвет, по същия начин Общинския съвет може да оспори акт, издаден от кмета на общината. Тоест, този взаимен контрол позволява издаване на актове целесообразни, законосъобразни в полза на населението. Областният управител осъществява контрол върху актовете на кмета и на Общинския съвет в качеството си на представител на държавната власт. Дейността на Общинския съвет се подпомага от Общинската администрация. Основните функции на Общинския съвет са: определя цялостната политика за изграждане и развитие на общината, приема и контролира изпълнението на бюджета, определя размера на местните такси, приема решение за придобиване, стопанисване и разпореждане с общинското имущество, приема решение за създаване и одобряване на устройствените планове за територията на общината и техните изменения, одобрява структурата и възнаграждението на общинската администрация, приема решения за извършването на административни промени, засягащи територията на общината, за провеждането на местни референдуми и общи събрания за сдружаване на общината. Актовете на Общинския съвет се изпращат на кмета на общината и на областния управител в 7-дневен срок от приемането им. Осигурява достъп на желаящите граждани да четат актове на съвета за последните 10 години. Заседанията на Общинския съвет и неговите комисии са открити. Гражданите могат да присъстват на заседанията на Общинския съвет и на неговите комисии, като заемат специално определените за тях места. Варненския общински съвет е възможно най-отворената институция в местното самоуправление. В нашите комисии и в нашите сесии участват не само младежи, участват абсолютно всички граждани, могат да участват. Те се предават онлайн в момента на заседаването на сесията.
В комисиите съответно има медии, има граждани. В рамките на инициативата "Мениджър за един ден" на поста председател на Общински съвет, град Варна беше застанала Елора Христова, ученичка от професионална гимназия по икономика Иван Богоров, която и действащ председател на Младежкия парламент в град Варна. Имах уникалната възможност да бъда за един ден на мястото на господин Иван Луков, който е председател на Общинския съвет. Беше едно невероятно преживяване за мен, тъй като успях да се докосна до, мога да кажа, трудната работа на Общинския съвет и на общинските съветници. Председателят на Общинския съвет успява да организира работата на общинските съветници, като ги разпределя по постоянни комисии и временни комисии. И всъщност, може би спомагателният орган към Общинския съвет са тези постоянни комисии и временни комисии, които са отворени за всички граждани. Всеки един гражданин е напълно свободен да присъства на тези постоянни комисии, на които се вземат решения за, може би, по най-важните въпроси, свързани с града. Аз на "Мениджър за един ден" присъствах на една такава постоянна комисия. Тя беше по архитектура и беше доста интересно, защото тогава се разглеждаше въпроса за градоустройството в квартал Чайка. И имаше много граждани, които са жители на квартал Чайка и които присъстваха и казаха своето мнение, изразиха своите желания и те бяха чути от общинските съветници, които са в постоянната комисия по архитектура. Миналата година бях и директор на дирекция образование, младежки дейности и спорт на мястото на госпожа Лилия Христова. Дирекцията е разделена на различни отдели и в които са се сформирали екипи и всеки един отдел отговаря за, да кажем, отдела, който е за образование, има отдели, които отговарят за основни училища, за средно общообразователни, за професионална гимназии. И всъщност директора на дирекцията може би е свързващото звено между всички тези отдели и трябва да успява да организира тяхната дейност и да спомага за развитието отново на града и съответно на образованието, на младежките дейности и на спорта във Варна. И ако мога да направя някаква връзка между, така да кажа, двете професии на председателя на Общинския съвет и на директор на дирекция, мога да кажа, че те са изключително близки. Защото директора на дирекцията отново, както председател на Общинския съвет, получава изключително много жалби, молби, но те са по-насочени към тази дейност, в която работи. В случая с образованието, с младежките дейности, както Варна спечели титлата Европейска младежка столица. За да участват в процеса на вземане на решения на местно и регионално ниво, младите хора е необходимо да създават своя обединена представителна структура. В тази структура трябва да участват по възможност повече представители на различни младежки групи: ученически, студентски, младежки неправителствени организации, младежки политически организации. Неформална и формална са двете форми, под които може да съществува всяка представителна младежка структура. При неформалната форма представители на различните младежки организации създават структура, която няма съдебна и данъчна регистрация. Може да съществува под формата на младежки консултативен съвет, форум, обединение или други. При формалната представители на различните младежки организации извършват съдебна регистрация на представителната си структура. Това означава, че трябва да регистрират юридически субект със съдебна и данъчна регистрация. Изработват устав, който съдържа цели, дейност и средства за постигането им. Форма за управление чрез общо събрание, управителен и контролен съвет. За да се осъществи реално участие на младите хора в процеса на вземане на решение, е необходимо, ако общината им не е приела Европейската харта за участие на младите хора в живота на общините и регионите, тя да бъде предложена от младежката общност и гласувана от Общинския съвет. Хартата е одобрена от Народното събрание през 1999 година и към настоящия момент от над 60 общини.
Хартата има препоръчителен характер, но задава подробни насоки в младежката политика. Приемането на хартата от Общинския съвет представлява внимание и ангажимент към младежката политика и основания за участие от младите хора в процесите на вземане на решения. Като успешен пример може да се приведе предложение на регионален младежки съвет през 2003 година в правилника на Общинския съвет град Варна. Е прието и записано в член 47. Младежките делегати към постоянните комисии на Общинския съвет участват в заседанията на постоянните комисии към Общинския съвет с право на съвещателен глас. Този член присъства в правилниците на следващите и настоящия общински съвети. Внасянето на предложение в Общинския съвет за създаване на програма за финансиране на младежки проекти също е предпоставка за участие на млади хора в процесите на вземане на решения. Варна има дългогодишна успешна практика, която стимулира младите хора да бъдат част от дейностите и развитието на града. Участие от страна на младежката общност в специализирани сесии на Общинския съвет, свързани с младежката политика, образование и други. Организиране на съвместни семинари, обучение, тренинги, съвместно с Общинския съвет по проблеми зададени от младите хора. Практическите правила за избор на младежки делегати с право на съвещателен глас към постоянните комисии на Общинския съвет град Варна, разработени през 2000 година, ревизирани през 2003 година и 2007 от Сдружение Регионален младежки съвет град Варна са: младежките делегати се излъчват от младежките, студентските и ученическите организации, учредени по Закона за юридическите лица с нестопанска цел или друг нормативен акт. За реализацията на процедурата се създава мандатна комисия, изпълняваща функциите и на комисия по избора. Комисията е в състав от 5 души. На заседанията се канят и представители на Общинската администрация на град Варна, Общински съвет и Младежки дом. Организациите, участващи в процедурата, издават по 2 кандидатури за младежки делегати, а студентските по 3. Единият от тях е първи, а следващите съответно втори и трети представители на организацията. Право да избират имат само първите представители на организациите, допуснати до участие. Всеки с право на глас гласува само за кандидатурите от своята общност, като гласува задължително по 5 кандидатури. За всяка от общностите се изготвят 3 класирания. Всички организации, които участват в процедурата, изготвят и подписват заедно с местните власти споразумение за сътрудничество. Мандатът на младежкия делегат е 1 година от датата на избиране. След неговото изтичане, неговата организация може да излъчи друг свой представител, който да заеме мястото му. При липса на друга кандидатура, мандатът на младежкия делегат се подновява автоматично за още 1 година. Ето няколко примера за успешна практика на град Варна. Форум за партньорство с местната власт е неформална структура, обединяваща цялата младежка общност на община Варна, представители на изпълнителната власт и други институции и организации, имащи отношение към реализирането на младежката политика. Към форума се учредява консултативния младежки съвет към кмета на община Варна. В неговия състав влизат 33 младежки представители от младежката общност, директора на дирекция младежки дейности и спорт, експерт и началник отдел младежки дейности. Председател на съвета е кмета на общината, заместник-председател е директор на дирекцията, а секретар е експерт от отдел младежки дейности. Най-важните цели, задачи и функции на съвета са да подпомага работата на общинската администрация в областта на организирането, координирането и реализирането на младежката политика и дейностите по вземането на управленски решения. Финансиране на младежки проекти и дейности. Представлява Младежкия форум за партньорство с местната власт. Организира съвместни прояви с местната власт. Консултативният младежки съвет се превърна в основен мост между младите хора и кмета на общината, в генератор на идеи при осъществяването на младежка политика на община Варна. Благодарение на годините успешна съвместна работа между младежкия сектор и администрацията на община Варна бе спечелена титулата Варна Европейска младежка столица 2017. Аз приветствам вашия проект от гледна точка на това, че той наистина ще покаже на младите хора какъв е механизма наистина за взаимодействие с местната власт. Местната власт е най-пряко свързана с избирателите и е властта, която най-често контактува с избирателите. Затова може би и най-стабилна като цяло местното самоуправление. По-активната гражданска позиция, която се взема от младите хора, според мен трябва да бъде на
малко по-високо ниво, трябва да бъде по-активна и трябва да има по-голямо участие на младежите в вземането на решения, защото те са хората, които ще живеят в този град. Им предстои дълги години да живеят, а не да бягат зад граница. Така че аз лично бих ги призовал наистина да участват по-активно в комисиите и в сесиите. И мисля, че е много хубаво всеки един гражданин да посети поне една постоянна комисия, която е свързана с някакви негови интереси, защото е много важно за общинските съветници и всъщност за Общинския съвет да чуе мнението на гражданите. Защото без мнението на гражданите всъщност Общинския съвет не може да работи, не може да извършва своята дейност. И взаимодействието между Общинския съвет и гражданите е много важно за развитието на град Варна. Ние и си правиме структурата такава, защото да бъдем в помощ на гражданите. И то основните ни задачи са свързани с гражданите. Ако гражданите са недоволни от дейността на администрацията, и то е поради някакви функционални проблеми, които ние сами сме създали с реда, ние си имаме възможност да променяме в ход нещата, така че да бъдем в удобност и в услуга на гражданите. Гражданите имат право да се срещнат и възможност да се срещнат с областния управител и с заместник областните управители на приемните дни, които са обявени. Смея да кажа, че има огромен интерес към администрацията. Много хора се записват обикновено. Дали на всички можем да решим въпросите не е сигурно, просто защото някой път нормативно не е възможно, но като цяло правим всичко възможно да осъществим най-малкото правилния контакт на гражданите с съответните администрации. Аз смятам, че когато един граждан е пълнолетен и има някакви претенции и изисквания към управляващите на каквито и да нива, той е длъжен да заяви своето мнение. Кой да го управлява. В противен случай, изказването на претенции след това при незаявяване на определена гражданска или политическа позиция по на гласуване излиза един вид несъстоятелно. Разбира се, ние не можем да разберем кой е гласувал и кой не. Затова отношението към всички е еднакво. Всички граждани трябва да са активни, тъй като от всеки един от нас, който живее в България, зависи какво ще е бъдещето не само на страната ни, но и на съответната община, в която живеем. Тоест, когато имаме някакви виждания, нещо позитивно да се случи за нас, за децата ни и за държавата, всеки трябва да изрази политическата си позиция, за да може да се ангажира като гражданин на тази държава, да бъде активен участник в нейното развитие. Винаги младите са тези, които носят новото, които носят промяната в себе си. Не случайно революциите се извършват от млади хора. И не случайно големите открития също се правят от млади хора. Така че тяхната активност е в основата на това и общината да им обръща нужното внимание. Няма как да ни обърне внимание, когато те са тези, които искат. Убеден съм в това.